Номер 5. Английската кралица е мразена, защото направи Англия и да се махне от власт, да направи Англия демократична държава и почти всички хора в Англия и малко от Европа я мразят. Но в Англия тя е презирана и много я мразят. И повечето от англичаните не искат Англия да е кралство, искат да е демократична държава, като повечето от другите европейски страни, освен Швеция, Норвегия и Испания. Елизабет II управлява от 1953 година до сега. 65 години управлява и е на 91 години. Да възкачи на трона си сина си Чарлз. Номер 4. Доналд Тръмп. Истинското име на Доналд Тръмп е Доналд Джон Тръмп и е роден през 1944 година и управлява САЩ от една година. Доналд Тръмп и Ким Чен Ун се карат постоянно и се появяват много по новините и си отправят заплахи, че някой ще си натисне бутона и ще изпусне много ракети върху държавата и ще я премахне. Америка е по-скоро много пъти по-голям от Северна Корея и Доналд Тръмп е най-мразният президент в Азия и някои страни от Европа. Много от Русия. Царят на Саудитска Арабия е много мразен в Израел и много от Индия, Пакистан и някои части от Китай. Краят на Арабия е на 84 години и той се опита да въвежда радикален ислям в Европа. Той много мрази европейците и всички, които не зачитат неговата почит към страната. Той много обича страната си, нали е роден там, но той презира само американците и той мрази Доналд Тръмп, но мрази и Европа. Почти цяла Азия мрази Саудитска Арабия заради радикалният ислям, който въвеждат и терористичните атаки. Ким Чен Ун е мразен от Азия, по-скоро Япония, Китай и от Русия и от Америка. С Доналд Тръмп си съперничат по цял ден, подчертавам, и те се мразят и той никога не иска да стъпва в Америка, защото той казва, че много мрази страната и ако влезе в Америка иска да убие Доналд Тръмп и семейството му и всички негови приятели и роднини. И Америка го мрази много. Но Адолф Хитлер, той започна Втората световна война през 1937 година в Полша, като опустошил Полша и убил евреите в цяла Европа, но само България се спасила евреите от Хитлер. Спекулации, че той е бил много луд и искал да заличи всички, които мразил. Причината да мрази евреите и да убие над 15 милиона евреи в Европа и в Азия е, че докторът, който оперира майка му, е бил евреин и не е спасил и затова Адолф Хитлер мрази евреите. И целият свят мрази Адолф Хитлер до сега, но през 1943 година Русия побеждава нацистска Германия и Адолф Хитлер е умрял през 1944